издадохме тази книга «Господар и Ратай» Лев Николаевич Толстой. Автора едва ли има нужда от представяне, даже някои така, мога да кажа, не особено доброжелателни хора казаха, ама отдена къде издателство Омофор, издателство за православна книжнина ще издава книга на Лев Николаевич Толстой. Веднага ще кажа, че това е една прекрасна малка повест, даже така нарекохме новела това произведение, защото то стои между новелата стои между дългия разказ и кратката повест. Това е точно Господар и Ратай. И други въпрос би могъл да бъде, но още не съм чула такъв. Толстой е написал тази повест в 1895 година. Тогава излиза и излиза веднага след като я написва, когато той е вече на преклонна възраст. И защо такава стара книга? Оказа се, че темата в този малък сюжет, който се развива за едно денонощие, темата е изключително актуална. И мисля, че ще остане актуална, защото тя засяга, разбира се, в един много живописен сюжет, засяга въпроса за това, може ли човек да живее без Бога? И каква бива участта на човека, живеещ без Бога? Никъде така изрично в книгата или в предговора, така една по-обширна студия, Шумът на дивия пелин, озаглавена, никъде там изрично не е казано, че тази книга принадлежи към книги с богословска тема или поне някакъв мотив. Но в края на повестта, в края на действието, виждаме как един от двамата герои вече почти пред прага на отвъдното, той умира замръзвайки в един зимен ден, пред прага на отвъдното той осъзнава необходимостта да премисли в рамките на една нощ, една зимна нощ, да премисли своя собствен живот през всичките му втурвания в материалното, през всичките му така чисто парични, комерциални щения и успява в края на тази малка творба да проумее, че без Бог човек не би могъл да живее. И наистина той завършва с този призив, когато му се явява ангела, който идва да вземе душата му, нали, той отвръща на ангела, ида към отвъдното, колкото и да се е боял от смъртта и колкото и да не е вярвал, че той в разцвета на силите си, на живота си, ще прекара една зимна нощ след Николден в шейната, пътувайки заедно със своя ратай Никита, за да пазари една гора, от която през цялата нощ смята колко ще спечели. Веднага, и то веднага, и колко повече, и колко може да излъжа и ратая се, за да му продаде един хилав кон, който не става за работа. Нали? Всичките му мисли, т.е. целият му мисловен и душевен живот е насочен към богатеенето, към материалното и в края на тази малка книжка, прекрасна, между другото, по оформление, за което аз много благодаря на издателството. В края ще видим как авторовата отсъда е, че ще умре този алчен за богатство човек, а ще оживее неговия слуга, ратай, който е свикнал да живее природно, който живее както дал Бог, ползва това, което дал Бог. И как той последните години от живота си получава радостта да преживее с деца, внуци и общо взето задоволен от това, което има. Каквото удоволство, впрочем, той е имал през целия си живот. Разбира се, в тази повест аз съвършено не
не гладко споменавам тези сюжетни моменти, но цялата повест съдържа един силно морален мотив, но дваш по-силно и един богословски мотив за това, че не може да получим смисъла на живота си втурени и вгледани само в материалното. И ето колко директно вношението на тази книга съвпада с ден днешен и с днешните теми, с днешните секуларни размишления на съвременния свят, който най-малко от всичко мисли за връзката с Бога, така по мен се струва. Бих искала да кажа, че бидейки художествена проза, книгата е наистина прекрасна. Тоест, повестта на Толстой е прекрасна словесно, сюжетно, тематично и доколкото ние сме хора четящи литература, би трябвало да се връщаме към такива творби, независимо кога те са писани. И тук ще похваля тогавашната българска книжнина, защото тази повест на Толстой 1895 година, веднага в същата година е била преведена на български език и е публикувана в едно издателство Искра, което е излизало в Шумен, издавано от едно шуменско читалище и което списание за литература, за обществен живот, художествена публицистика и изкуство напълно копира в добрия смисъл на думата руското издателство Северния вестник. Това е списание, в което е публикувана тази малка творба. Това е така за чест на българската литература, която не е чакала някой да препоръчва големия руски автор, големия писател и, между другото, търсач на Бога. Толстой по свой начин търси Бога. С много лутания, с много грешки, с много своеволни идеи, които той се опитва през живота си да осъществи. И всъщност в живота на неговия и смъртта на неговия герой, Василий Андреич, има нещо автобиографично. Защото и героя на повестта, и самият Толстой в края на живота си осъзнават и осмислят дълбоката и отвъдна връзка с Бога. Някъде там в края на живота самият Толстой, който вечно е в търсене, който Господ му дава дълъг живот, докато осмисли своите дирения и преосмисли своите грешки и грехове. И той винаги се опитва да избяга от материалния свят, от тупешния свят, от земния свят, като потвърждение на това вечно негово дирене. За голяма наша поука, той в последните дни на живота си избягва от къща. Той все иска да бяга. От какво бяга Лев Николаевич? Той е възрастен, вече в такава достолетна патриаршеска възраст, над 80 години. От какво бяга? Дали в самата душа на човека не е заложено това непрестанно бягане от светското, от битийното, от земното и втурване към духовното, към възвишеното. Много неща още биха могли да се кажат, както за драматичния път на Лев Николаевич Толстой, така и за тази малка творба. Дори само ако който я прочете, ще види как цялата повест е издържана само в бяло и черно. Благодаря на госпожа Илияна Сивова за това, че тя реши тази корица също в бяло и черно, само в тези зимни графични алюзии към една картина на голям руски художник. И единственият червен цвят в повестта, това е ризата на един от героите, на
младия весел внук на една фамилия Тарасови, Петруха, който е вечно усмихнат, който обича да цитира Пушкин, неправилно разбира се, с грешки, но весел, млад и така облъхнат от радостта на живота младеж. Дори само да се размишлява върху колорита на описанието, на сюжета на тази книга, това също би било една голяма студия и над всичката тази снежна белота на зимния ден изпъква миража на черните, на подчернелите, измръзнали, сухи клони на горчивия пелин, която дума на руски звучи чернобилник. Аз съм акцентирала в предговора си върху този див пелин, нали, който Толстой го използва като един символ за демона на страха, за демона на безбожието, което витае в човешката душа. И никак не е вероятно, никак не би била случайна алюзията, която можем да направим между той чернобилник и Чернобил и прочее. Между другото, името на местността Чернобил е точно от това, че е била обрасла с безкрайни такива полета от див, горчив, отровен, черен пелин. Дано тази моя повърхностна бегом направена разходка по сюжета на книгата, дано да заинтригува някого, ако няколко души я прочетат и осмислят нейния дълбок богословски мотив за преодоляване на земното, на материалното, на богатството, към което всеки се стреми в днешния ден, и намека за преобръщането на душата към небесното, към връзката с Бога, мисля, че това би било, ще бъде една добра печалба, една добра полза от тази малка и много изящна като словесност книга.